Добро утро, прекрасни хора! Как да успокоиш негативния поток от мисли и какво да направиш тогава, когато умът ти започне да бъде заливан от отрицателни и отровни мисли? В едно от предишните ни лайфчета си говорихме за програмите капани, за онези подсъзнателни убеждения, които всъщност безкрайно много спират нашия път, защото онова, в което вярваме дълбоко в себе си, е онова, което се проектира и манифестира в нашия живот. Всеки един от нас изпада в ситуации, в които влиза в негативен мисловен поток. И както сме си говорили с теб, всяка огромна лавина от негативни мисли започва с една малка снежинка. Малка снежинка, едно малко негативно семе, което тръгва надолу по склона и започва постепенно да натрупва върху себе си нови и нови снежинки, защото всяка една негативна мисъл, ако я задържиш малко по-дълго в ума си и не направиш нищо така, че тя да бъде по някакъв начин пренасочена и променена, започва да придърпва към себе си нови подобни на нея мисли. Всеки от нас има такива моменти, разбира се. Не много приятни моменти, в които усещаш как наистина тази малка снежна топка започва да става все по-голяма и все по-голяма, докато в един момент усетиш, че ти е трудно да контролираш и да направляваш онова, което се случва с самия теб и наистина си потопен в една не много приятна вибрация. Този въпрос занимава и мен от изключително дълго време, защото всички ние знаем как да успокоим този негативен поток, когато сме си вкъщи, когато сме си легнали, когато си пуснем една хубава медитация, когато влезем в тази алфа частота на мозъчните вълни, тогава малко по малко тези негативни мисли започват да се трансформират и да се променят. Защото негативните мисли привличат към себе си и сътворяват една не много приятна реалност. Обаче, какво да направим тогава, когато сме в будно състояние? Как да реагираме така, че да започнем лекичко да променяме този негативен поток? Ти си опитвал много пъти. Усещал си как една негативна мисъл става все по-голяма, нараства все повече. Опитвал си да я спреш, но като че ли тя става все по-силна и се връща все по-силна. Много силно ме вълнува този въпрос. Още повече, защото аз много внимателно слушам всяко едно нещо, което вие ми казвате. Напоследък много често ми казвате, когато ме залеят негативни мисли, аз си пускам някои от твоите лайфчета. Когато пътувам, примерно към работното място или някъде да се прибирам към къщи, когато усетя такъв негативен поток, си пускам едно от твоите лайфчета и те много-много ме успокояват и ми действат добре. Обаче, много силно ме вълнуваше това как да направя така, че качествено да се случи тази промяна в негативните мисли. Аз много внимателно слушам какви са вашите нужди. Много внимателно слушам какво е това, което ви е нужно още малко, така че да подобрите живота си и да надграждате, защото всяка позитивна мисъл, която се излъчва от нас, съгражда една положителна и прекрасна реалност. Всяка негативна мисъл, която има в нашия ум, привлича негативни неща. Това, което искам да ти кажа днес е изключително, защото създадох една абсолютно феноменална по своята същност практика. Практика, която правя за първи път в живота си. Практика, която можеш да използваш не само когато си с затворени очи, а когато си в будно състояние. Феноменална практика, която можеш да ползваш докато си на опашката, докато пътуваш към работното място, докато миеш чиниите, докато се движиш през деня си или вървиш към работата си. Във всеки един момент, в който почувстваш, че този негативен поток започва малко по малко да взима превес, това е нашият антидот, една феноменална техника от позитивни утвърждения, които можеш да ползваш абсолютно по всяко време. Тя наистина се получи феноменална. Вече в моя живот направи няколко истински чудеса, защото
Да, всички ние знаем как да преобръщаме вибрацията си, когато сме си у дома и когато ни е спокойно и когато можем да си пуснем една хубава медитация. Но какво да направим всеки път, когато сме в движение, когато сме на работното място, когато сме в задръстване, например, и обичайно хората в задръстване са не много положително настроени. Всички тези неща вече ги имаме като решение. А практиката наистина се получи изключителна. Нескромно може да прозвучи, но абсолютно на 100% съм уверена, че тя ще бъде един огромен трамплин, който ще ти помогне в твоя път напред и нагоре, който ще ти помогне да сътворяваш една много по-красива твоя реалност и да създаваш живота си точно по вкус, какъвто ти искаш да бъде. В тази техника съм въплатила много силни, много прецизирани, много внимателно подбрани като енергия, сила и думи, утвърждения и не само, които въздействат в много различни сфери на живота. В темите за здравето, за храненето, за взаимоотношенията, за отношението към себе си, за изобилието. Обхванал съм различни теми, така че всеки един път, когато влезеш в тази практика, тя има уникалната сила, ще го почувстваш много скоро, да повдигне духа ти, да подобри настроението ти, да промени отношението към каквото и да се случва в момента. Ето как изглежда. Много се гордея с обложката. Тя е тук и на картината зад мен, защото смятам, че една много добра отвътре качествено нещо, трябва да има и много добро външно изражение. Смятам, че баланса между тези две неща е много важно да се случи. Когато едно нещо е качествено отвътре, когато едно нещо е чисто, светло и много трансформиращо положителна посока отвътре, то заслужава да изглежда подобаващо. Ето това е обложката. Тя наистина се получи прекрасно. Изключителната Евгения Войнова, невероятен творец, невероятен художник, един човек, на който аз безкрайно много се възхищавам. Много съм благодарна, че тя отново пресъздаде начина, по който изглежда тази невероятна практика. В практиката има изключителна музика, има невероятен заряд. Наистина, това е нещо, което ще бъде инструмент, който ще ти помогне безкрайно много да промениш живота си към добро. Това е нещото, на което съм се посветила, да създавам инструменти. Инструменти, които да бъдат практически. Да, ние с теб тук си говорим много неща. Осъзнаваме много-много неща. Осъзнаването, точната информация е първата стъпка в тази трансформация към добро. Но практиката е онова, което истински наистина преобръща вътрешния ти свят, вътрешния ти монолог, вътрешната ти нагласа към света. Затова за мен е много важно да създавам техники, практиките, онова, което ще те провокира всеки ден по нещичко, по мъничко да практикуваш и да създаваш една различна вътрешна среда. Защото когато започнеш да променяш вътрешния си монолог, а тази практика прави точно това, ти започваш да променяш вибрациите, които се излъчват от теб. Когато започнеш да променяш вибрациите, които се излъчват от теб, ти започваш да привличаш една нова, различна и много по-добра реалност. И всеки един път, когато усетиш, че този вътрешен монолог започва да тръгва леко в негативна посока, всеки път, когато искаш да започнеш деня ти, обаче докато се движиш, например, към работното ти място и искаш да влееш вдъхновение, да влееш слънце, да влееш един светъл лъч в деня ти, това е техниката, която безкрайно много ще ти помага и съм много щастлива, че след наистина доста време, което посветих на тази практика, в интерес на истината, ако трябва да бъда супер откровена, аз започнах да създавам тази техника първо за себе си. Започнах да си създавам такива утвърждения, които на мен да ми помагат, които мен да ме вдъхновяват. И след това, провокирана от нещата, които чувах от вас непрекъснато, едно от хубавите неща е, че аз непрекъснато съм сред вас, аз непрекъснато се виждам с всички вас, имам обратната връзка в студията ни, когато се срещнем някъде и
това, което вие ми казвате, е това, което мен ме води, така че да продължавам да помагам и да създавам практики, които практически да могат да бъдат много лесни за практикуване, много лесни да бъдат въплатени в ежедневието. Аз знам, че не винаги човек има нужда просто да седне и да отдели време, за да медитира или да се грижи за себе си. Но всеки път, когато пътуваш към работното ти място, всеки път, когато вървиш, всеки път, когато вършиш някаква домакинска работа. Аз, например, много обичам да правя тази практика тогава, когато правя нещо в дома си, когато нещо си подреждам или готвя, когато готвиш е перфектния момент, защото ти цялата тази положителна енергия, която аз ще излея върху теб, ти ще излееш в храната, например. Всеки път, когато се прибираш от работа и си малко по-уморен, всеки път, когато усетиш как тръгваш в леко негативна посока, всеки път, когато си в движение, всеки път, когато си буден и имаш нужда от нещо, което да влее един положителен, свеж, слънчев лъч в живота ти, една живителна глътка въздух в ежедневието ти, това е нещо, което наистина ще направи истинска положителна промяна в живота ти, ще ти помогне в много, много, много аспекти. Така че, наистина съм безкрайно горда, безкрайно щастлива, защото тази техника е абсолютно любима вече на цялото ми семейство и съм щастлива, че вече ще я имаш и ти. Веднага след като свърша лайфчето, ще кача линкчета от местата, където можеш да намериш тази практика, където можеш да прочетеш малко повече информация за нея. Щастлива съм, че вече има за всички хора, в която и точка на света да се намирате, гледате ни от всички точки на света, пишете ми непрекъснато от най-различни места, гледате ме, когато при нас в България сутрин, при вас е вечер или нощ. И точно това е вълшебството, че независимо кой от нас къде се намира, можем да бъдем заедно в нашето истинско лазище, в нашето топло и много уютно и много положително пространство. Така че независимо в коя точка на света се намирате, ще сложа линкове, тя може да се дърпа и дигитално, ще сложа линкове за хората, които ползват iPhone, за хората, които са с Android и разбира се за хората, които искат да им изпратим самия диск. Практиката е наистина много вълшебна и съм изключително щастлива, че вече тя е част от допълващата практика, нещо ново, което така да влеем в себе си, нещо ново, с което да подхраним новата година, новото начало, новото вливане в новата луна, защото наистина заслужаваме все по-добри неща, които да правят живота ни все по-прекрасен. Всъщност, колкото повече започваме да повишаваме своите вибрации, толкова повече започваме да привличаме ето такива хубави неща, които да ни се случват. Това е нещото прекрасно, което исках да споделя в днешния възхитителен ден. Събуди слънцето в сърцето. Дори да го няма навън в момента, слънцето вътре в теб и времето вътре в теб е абсолютно независимо от това, което е навън. Така че събуди слънцето вътре в теб, вземи сега една много положителна и медена мисъл в ума ти и с нея се влей в самото начало на новия ден. Нека да бъде вълшебен, магичен, нека да бъде дъгичен, нека да бъде истински меден и този прекрасен ден. И както днес в групата ни в Фейсбук съм сложила посланието за тази сутрин, за този ден, днешният ден е прекрасен, защото аз реших така. Аз реших днешният ден да бъде прекрасен. Нека да бъде и твоя прекрасен. До скоро, вълшебен ден!